Кръвна плазма. Как да изберем лекарят за процедурата? Първо е много важно да изберете лекар с правилната квалификация. Той трябва да бъде дерматолог или пластичен хирург, да се информирате за неговата квалификация и съответно какъв брой процедури е правил до сега. Второ, много е важно също така оборудване, което се използва, за да се добие самата кръвна плазма. Дали това са индивидуални проветки, дали центрофугата е сертифицирана специално за PRP процедури. Също така са много важни самите проветки. Епроветките са консуматива, който използваме за PRP процедурата. Първо ние взимаме кръв в тази епроветка. Много важно е тя да бъде сертифицирана и да отговаря на всички световни стандарти. В нея трябва да имаме отрицателно налягане, така че кръвта веднага да влезне в самата епроветка, а след това, когато тя бъде центрофугирана, да можем лесно да извадиме плазмата, богата на тромбоцити и растежни фактори. Това са трите най-важни неща, за да може да изберете правилното място и да се доверите на правилният лекар. А за още полезна информация може да последвате нашият профил.